И съжалявам, че спрях видеото без да искам, но няма значение. Видимо сега мени. Оха! Това се брои за видео, нищо, че е кратичко. Съжалявам за кратките. Ох, не. Омага, айде ляме да спим и да ходим да копаме. Водка флирт. Че аз този тек черпак тук нищо не разбирам да ти кажа. Как ми мърк. Аре, лека нощ. Ого. На някой му хареса песента и му се наби в главата. Да. От кой ли може да е? О, благодаря за съчувствията. Айде, легна ли бе? Ох, аз мога да се вкучинясам докато те чакам да легнеш. Трябва да слот тия работи се печелят. Чакай. Ти лягай, аз ще дойда. Така ли? Да. Ма ще си държа всеки случай Даймонд меча. Сеш се. С Даймонд меч ли се? Няма да се видя. Чай да легна точно за те. Не мога да се видя. Охо, така ми е кевско. И Кой? да. Някой да ни трупа за найма. Рангле, какво да ни ми кажи сега? Клавиатурата. Айде, трябва да купуваш нова. Жик. Нов, Так. нов лаптоп трябва да купуваш, бе, брат. Айде, това стоим пи, къде? Да. Сванските пържоли, къде да ги слува? Арписти. Нима дреме. И мера. Ама... Да, мамо, забързахме да го казваме това нема дреме, защото един път направих една грешка. Нали, обърках се и викам вместо не ми дреме, нема дреме. Да, ама трябва ли да го повтаряш? Аз ти в недъра. Добре. Пожелаем ви късмет. Downloading терен. Пожелавам ти толкова късмет, колкото да си завържа очите. Ся. Така си помислих, че има лава, бабатко. Така сега. Сега ако умреш, ще се пукна, ще се гъчна. Пиринджи. What? О, чай да ни привлече тос. Цигани. Какво? То цигани всяко. Торча му е да гърми. Торча му е да гърми ли? Да. Как? Май може. Тя, че то тук ще ме убие, бе. Ще ме приби. И ще ме преби. Как? Уес. Намерих бекон. Бекон ли? Бекон. Ти слушаш ли ме? Добре, къде гърми торча? Я да видя. И къде си поискаш? Ей, как е човек? И с кръглото копче ме. Или просто е гръмнал някакъв тъп крипър. И да, аз още снимам. Не, гръмнал е просто крип. Аз викам, торча гърми. И така... Нещо ми... Говориш на глухото ухо. Диамант е у мен. На никой няма да го дам. Рангеле, като ти говоря от глухото ухо, искаш ли безплатно продухване на ухото? Вече си направих. Нещо ли беше това? Не, аз. Сам си го направих. Викам не, а нещо е започнал да пърди. А той пърди ли по принцип? Това сега в кадър ли го каза? Да. Много си прост. Това са малко клюки. Цигани! Къде? Намерих тук един турчин. Голям или малък? И двете по-малко. Го. И двете по-малко. Преди, сега знам сега.
Се вкучнясах. Значи аз от кабелстон нещо ще построя, взем целия кабел. Не! Кой ма снайперисва, бе? Кой ма смирисва, бе? Ти слушаш ли? Да. Например, да направя някакъв парцел или какво да направя. Някакъв парцал. О, скапан крипър! Маля, сега ли го разбра? Той е гръмна. Нещастник! Нещастник, гръмна! Чай, че в тази пещера... И Кенефа пръдна! О, в тази пещера има още изроди. Ох, сега като се направи на гаме... И той не мога. Едно! И той не мога да напише. Злато. Твит хер, твит хер, твит. Откъде, бе? Тут. Откъде излиза, бе? От баба ти! Бабо, ти ли си там? Чай ти поне 5 да си взема, че точно го забравих. Гаме моде 0. Опет час пише геймод, само да пише гай, да натисне тап. Ей, гай. Какво? Само да напиша кое? Пишеш га и натискаш тап. Гаме мода и после натискаш тап, след това пишеш едно, след това ентър. А не искаш ли гайда и тап? Някакъв крипър тук ми ръмжи. Рангле, някакъв крипър ми ръмжи. Баба ти, отказ печам ти ръмжи, бе. Ей, Рангеле, шо ръмжиш, бе? Нали викаш, че ръмжиш? Нидей! Моля ти се, Нидей. Не ми го причинявай. Лак. Се събирайте двамата. Прекалено сте грозни. Кое е? Зомби и зомби вилиджър? Йоп. Какво ще стане, ако са едни зомби и зомби вилиджър? Ще стане малко зомби Още с по-голямо. изкривен нос. Откъде Не, ще стане още по-голяма грозотия, според мен. О, аз Спартан. Аз отивам да правя трона на Майкъл Джексън. Какъв е този трон на този Джексън Джейкъб? Йоп. Ма какъв е този трон? Е така шарен. Дето ако ти го покажа, много ще ти хареса. Майка Корнев. Къде си? Отзад. И шо там, бе? Майка, нямаш ли малко само? Я, гледай, спря ли си да снимаш? Или още? Не. Още съм в кадър. И съм все още послушен. Още си ли? Това значи на живо. Ли! Да, ама това не е на живо. А, да знаете, аз ще правя лайвстрим. Ще стримваш Да. в Twitch ли, бе? Да, такава твит. Twitch ли вика, бе? Абе, точно там. Уф! Стримвам, трябва. Тук има един циганин. Трябва ми доста програми. Не циганинът ма уби. Браво, като убива, бе. Ами, търва като убива. Оф, аз взех да пиша лап. Нали сещаш, в този сървър няма лайкове? Ей, турчински бутлик. Я сега нещо тук малко правя. Много е малко. Сега ще си читна, защото си изгубих нещата. Мъдри ми. Не го казваш правилно. Тук ще вкучинясам той, докато го направя. Не го прави. Охо! Расти. Кой? Аз? Никога. Кой? Аз? Никога. Ти, да, винаги! Кой? Аз? Никога. Абе, баба ти по прашки, бе! А твоята е без тях.